Здравейте, казвам се Светла и съм част от едно обучение за активни възрастни, което се провежда в Любляна. Тренинга е много интересен, структуриран по интересен начин, с интересни участници от 6 страни. Това, което ми хареса, виждам различни начини на устаряване. Здравей, казвам се Диана. Много ми хареса това, че се докоснах до много различни хора от различни националности, всеки със своя бит и култура, събрание на едно място и виждаш как всичкото това нещо заживява нов живот в една дружеска обстановка. Много приятно, много красиво. Воодушевена съм от сърце. Аз съм Недянка Пенчева и съм участник в проекта ИТОЗа. Тук в Любляна има участници от 6 държави. Всичките са доста различни. И видяхме различен вид опит по отношение на работата с тази възрастова група. Много интересно беше обучението и за мен беше скрайно любопитно. И игрите, които организираха, също бяха интересни и научихме много неща за различните типове култура, за различните хора, които са хем различни, хем сме еднакви в някаква степен с приемането на устаряването. Най-много лично мене ме впечатли личния пример, работата с възрастни хора, това да споделиш време с тях, да им намериш занимания, на които да са им интересни. Има много видове дейности, които аз лично за себе си виждам, че бих могла да изпробвам, да направя като техники, с които да работя с такива хора. И вече в главата ми се зарежда един такъв проект. По какъв начин бих била полезна. Хареса ми ентусиазма, с който всички тук споделяха свой опит. И това е доста заразително. Така че мисля, че може да започвам. А как възприемаш ти остаряването? Какво за теб значи думата остаряване? Ами аз мисля, че човек в сърцето си винаги е на 20 години. Вече има някакви проблеми с двигателни, с здравето, но това не трябва да ни спира да бъдем активни, да се опитваме да продължаваме да живеем така, както би ни се искало и да се стремиме все повече към различни нови умения, усвояването, пътуване, включване в някакви дейности, които са полезни за не само за нашите деца, но и за общността. Тъй като тук доста добре беше засегнат въпроса с доброволчеството и доста голяма част от участниците са включени в такива дейности, които са доста разнообразни. И ще бъде добре, ако може нещо да приложа в живота си от тези неща, които тук видях. Ами за мен остаряване означава това дали ще се предадеш. Аз лично не смятам да остарявам и смятам да не се предавам до последния си дъх. Това, според мен, е даването, живеенето, енергията. Може тялото да остарява, но душата, според мен, вечно млада. Както е казал Хемингуей, старостта не е хубаво нещо, но единственият начин да поживееш повече. Така че живея с идеята и с нагласата да остарям като катедрала, т.е. с достоинство и активно.
с качество на живот. А какво ще си вземеш от този тренинг? Ще си взема настроение, ще си взема идеи, ще си взема хъс, ще си взема забавление и всичката тази красота, която за няколко дена успя да влезе в мен с хубавите гледки, с хубавите хора, с хубавите практики. Безкрайно съм благодарна на този проект. Хората се чувстват активни и че продължават живота си по начин, който харесват и се чувстват щастливи. А с това правят щастливи и околните около тях, което, нали, поне за децата ни е много добре, защото вижда, че ние сами говорим за себе си, те няма нужда да полагат някакви усилия, за да се чувстваме ние добре в живота си. Ще се старая, ще продължавам да се старая да съм ролеви модел, както съм била до сега. Надявам се.